В момента действа спогодба от 1977 година. Тя не отговаря на съвременните условия, това е мнението и на двете страни в проблема. Още в началото на март експерти от двете държави ще се срещнат, за да изготвят проекта за новия договор, който се очаква да бъде официално приет през април. Двамата министри се договориха новия документ да включва подготовка за пълна либерализация на разрешителния режим, която да обхване двустранните и транзитни превози, без превозите от и за трета страна. За сметка на това обаче по време на преговорите министър Папазов успял да договори увеличение на броя на разрешителните, издавани от Турция на българските превозвачи за трети страни. До влизане в сила на новата спогодба страните се договориха двете администрации напълно да съдействат на превозвачите, за да се облекчи дейността на фирмите при извършване на транспортни услуги на териториите на България и Турция. Кол-център на автомобилна администрация пък ще играе ролята на горещ телефон, на който при проблеми на границата или съседна територия шофьорите да сигнализират.